Четирима души са били убити, а най-малко 92 ранени при мощна руска ракетна атака срещу Украина. Противовъздушната отбрана е свалила 10 ракети Кинжал, 59 крилати ракети и 3 ракети Калибър. Отломки от ракети са паднали на различни места в Киев. Подпалили са се магазин на Тесла и близък газопровод. На територията на цялата страна беше обявена тревога за опасност от въздушно нападение. Ракетната атака идва само часове, след като Киев беше атакуван с ирански дронове Шахид. При руската атака срещу този район се е образувал този кратер, който се намира зад мен. Тук е паднала отломка от ракета. Една жена е загинала, а 33 души са били ранени. 32 от тях са хоспитализирани. При ракетната атака са повредени и сгради на няколко други района. Службите за спешна помощ работят навсякъде.